Като цяло мен принципно не ме лайкват много, защото не ме харесват хората много. Но за сметка на това пък, според мен това няма как да имам аз толкова лайкове и толкова гледания. Не знам, съмняваме. Никога до сега не е било така при мен, така че имам предчувствие, че имам доста повече гледания, отколкото TikTok показва. Но най-вероятно скоро ще ги обнови. С Мазната се запознахме на концерта във Враца. Се запознахте с Димов. Не, с Димов се запознахме... Да, там се запознахме. Реално аз бях преди това на една друга фен среща, на която той пееше. И мисля, че Иван се запозна там с него, а пък аз не. Но аз се запознах с него във Враца, да. Добре, обичам те и аз те обичам. Ще бъде... Аз съм кралицата Б. Ще бъде бруталка. Добре, ще го кажа. Аз съм кралицата Б. Добре, окей. Анита е яка, казва го. Къде да намеря сериал? Много си красиво, много благодаря. Обичам те и аз те обичам. Може да намерите сериала, като влезете в моя профил, в плейлиста. Изключи ми се телефона. Не се. Като влезете в моя профил и цъкнете на ето този плейлист Скандалните. Плейлиста се казва Скандалните, дами и господа. Да качвам прозорци или беше супер... Не бих могла да го направя. Също така може някакви неща да се включат от примерно както това с Атижа и включиха нещо, което примерно тя не е искала да излезе. Въобще доста си е рисково. Не знам, аз не бих се подложила на такова нещо, но пък е доста интересно, защото то си е експеримент. Аз би го гледала, интересно ми е да го гледам, но просто самата аз не бих участвала. Хей Криси, извинявай. Честит рожден ден, много ти благодаря. Честит рожден ден, благодаря ти, Ева Тиджи. Ясно, няма да ми кажеш Лилия Начкова. Казвам ти Лилия Начкова. Лилия Начкова. Лилинка. Честит рожден ден, много ти благодаря. Скриншот, че правиме. Добре, кажи, имам рожден ден. Добре, айде казвам го. Имам рожден ден! Добре. Хей, Криси! В къщата също ми е много интересно да гледам, обаче и там аз съм се пробвала всъщност. По-миналата година съм ходила на интервю, но понеже съм много... Не го допрочетох просто. Много бързо минават тези коментари, хора. Рая Decoration съм и в лайф.